Ma не така отгоре, бе. Отклониш. Мерти, защо седи, се лапът си. сърди, миличък? Добре, че го пусни, чакай малко сега да свърши бензинът. Има и дете. Колко донеси това, бе? Голям тирен, бе. Това е... Както беше името на това? Истанбул? Експрес? Истанбул Експрес? Как беше? Не, ти не, ще го бутнеш така. Много бърз, бе. То бърз влак ли, бе? Не. Кой? Бърз влак. Зор вижда на мостът, мерти. Бе, та не свири този влак, бе. Ама дюдютка, ма. Да не би да има някъде копче някъде. Мерти, не! Ай! Стига толкова, айде. Стига ли, ма?